От 19 до 22 юли ще се проведе Международния фестивал Златен прах. Заповядайте в Челопеч и няма да съжалявате. Надяваме се да успеем да заснемем фестивала и да ви покажем многобройните и интересни участници. А в следващото видео ще научите повече за това, което ще се случи от 19 до 22 юли в Челопеч. Много се радвам и много благодаря на Folklore TV, че така проявява интерес и прави достояние нашия фестивал на своите зрители. Всяка година с завършването на единия фестивал вече започва малко по малко подготовката за другия, тази година за пета година. Така на пет и на нула, нали, сме свикнали така юбилейни да ги наричаме, да и ние един малък юбилей сме подготвили. Датите за провеждане на тази годишния фестивал са от 19 до 22 юли. В тази годишния фестивал ще вземат участие 6 чужди групи, които вече са определени, изпратени са покани и са потвърдили участието си. От кои държави така може да видим интересни неща? Тази година сме заложили на екзотиката и нещо, което на нашите зрители през годините така много се е харесвало и имат интерес към този вид култура. Това са от Южна Америка и Азиатския континент. Групите ни са от Коста Рика, от Мексико, Тайван, Индонезия, Колумбия и Беларус. Като прибавим и победителя от българския конкурс за танци, ансамбъл Седенчица от Пловдив, това ще бъдат 70-те състава, които всяка вечер от 19 до 22 ще изнасят концерти пред нашата публика. Страните са много екзотични. Всеки един от тези участници живеят на хиляди километри от нашата страна. Какво ги привлече към България и как така точно решиха да дойдат в Челопеч, защото предполагам, че повечето не са чували преди това за... Изобщо не са чували, да не говорим, че и някои от българските групи, които идват на фестивала за конкурсите за български песни и танци, също не знаят къде отиват, докато в един момент не се озоват в едно райско кътче, както ние си го наричаме и така. Ами, мълвата много бързо се разнася. Ние ползваме услугите на международни и фолклорни организации по света, така че на нашия сайт те изпращат покани, групите се свързват с нас, изпращат ни видеоматериали, нашия организационен комитет се събира, разглежда ги и така отсяваме кое да, кое не. Аз съм сигурна, че ще бъде много интересно и атрактивно за всички, които ще бъдат зрители на този фестивал, защото наистина е много, много интересно да се докоснеш до културата и на други страни. Много, много е хубаво. Миналата година аз лично, например, търсих доста време на картата остров Гуам, защото имахме група от там. Типично такива туземски някакви танци островни, които имаш чувството, че си в друг свят, в друга епоха пренесен. А как зрителите приемат това, което виждат? Защото вече за 5 години вие сте събрали и сте натрупали опит. Ами, ние започнахме някакси на магия. Някакси несигурни в това, ще успеем ли да продължим. Първата година беше много силен фестивал, много добре тръгна. Но така, дали ще можем да го задържим в годините, беше въпроса. Дали този интерес ще се засилва в годините и така нататък. Оказва се, че сме напипали вярната следа, вярната посока сме оцелили и оттам нататък всяка вечер нашият комплекс парк Курминеш едва побира зрителите си. Как се организира едно такова нещо, защото вие сте и в основата на това? Защото е много трудно. Човек, който не се е занимавал с организация, може би не знае за какъв къртовски труд става въпрос. Всички тези хора да се организират, всичко да върви така, че да изглежда, че е с голяма лекота. Ентусиастите, които движим фестивала, сме една шепа хора.
И в основата на този фестивал стои Общинска администрация Челопеч и нашия кмет инженер Алексей Кисяков. Просто един широко скроен човек, който подава рамо, дава идеи вътре в нещата и цялата общинска администрация така е през тези дни своята работа е подредила, че има навсякъде свой човек, контакти, връзки. Така започвайки по-отрано подготовката, ние един вид улесняваме и това нещо да не натоварваме тях, защото те изпълняват и преките си задължения и това отделно ги натоварва. Да поканим всички, които още се чудят в момента дали да посетят Челопеч. Кой може да дойде, кой може да се включи и къде трябва да изпратят някакви заявки? Като участници от страна на от България могат да се включат, в момента тече регистрация, не са сроковете за българското участие свършили. Може да участва в конкурса за българска песен, български песенен фолклор и за български танци. Единият фестивал за песента се провежда в събота на 21-и, а за танца в неделя. Ние имаме някъде миналата година към 85 участници за песенното и някъде около 30 танцови състава от най-различни възрасти, защото те са разделени по категории. Имаме много добро, компетентно жури за танцовите състави, начало с Даниела Дженева. При хоровите състави там също се включват известни изпълнители, като Бинка Добрева, като Христофор Раданов, Митко Христов и така нататък. Така, все че... наистина имена, които са оставили голяма следа в фолклора, да. И които всъщност наистина могат да оценят и да дадат много компетентна оценка. Има ли някакви особености към участниците, възрастови ограничения или нещо подобно? Или просто всеки, който има желание, може да се запише? Възрастови ограничения няма, тъй като ние сме ги разделили по възрасти. Да. Така че кой в която възраст попадне, там се състезава. Има в конкурсната програма за българска песен и танц, има и парични награди, има купи, пакети, грамоти и така нататък. И понеже заговорихме за наградите, една запазена марка, която много се харесва на чужденците, в един от дните ние провеждаме среща на ръководството на чуждите групи с кмета на общината и те дават своите подаръци за фестивала, а той ги награждава така един вид или им дава нещо за спомен. И тук ние подаряваме една бутилка шампанско с златни късове, символът тематично. На нашия златен прах. Тематично. Плакет на общината и задължително нещо свързано с българския фолклор или девойка с носия, момче или кукирска маска, нещо такова, което те много ценят и харесват. Още нещо се сещам така интересно, което миналата година за първи път го направихме във връзка с това, което говорих за Челопеч като райско кътче. Много се работи върху неговата инфраструктура и в момента Челопеч има един площад, който грее като слънце. Също символично, нали, името Челопече, Челопеч и слънцето на площада. И този прекрасен площад миналата година за първи път го използвахме за дефилето, което беше в началото на фестивала. Там направиха дефиле с парад на знамената всички групи. А след това, всяка вечер, преди групите да се качат на този амфитеатър, който е извън селото, там се провеждаха хора на Мегдана. Всяка група показваше своя танц, опитваше се да научи на няколко стъпки другите и така. И цялото множество, едно пъстро множество се получаваше на площада и оттам вече се изтегляха към парк Курминеш, който е пък в една брезова гора, много хубав, така се оглежда във водите на един язовир, който имаме. В дъното е цялата ни, така целият Челопеч и се вижда и хижата ни Моргана, която претендира за перлата на Стара планина. Да поканим всички наши зрители от 19 до 22 юли да заповядат в Челопеч.
тези, които имат талант в себе си, носят, могат да дойдат да се могат да се изявят на нашата сцена, да бъдат оценени от компетентното жури и да получат наградите си. Иначе другите ще се забавляват, ние нямаме входни такси, билети и така нататък, просто всеки идва. Надявам се наистина повече хора да дойдат, да видят, а ние пък от наша страна се надяваме да дойдем да заснемем всичко това, което ще се случи, за да може да направим нашите зрители наистина съпричастни към тази магия. И аз съм сигурна, че с хора като вас, които обичат работата си, които наистина носят българското в сърцето си, тази традиция ще продължава във времето. Много ми се иска. Нали, ние не сме вечни, но след нас идват млади хора. В нашия организационен комитет има доста млади хора, които поемат щафетата. И каквото можем да им предадем, да ги научим, и те след нас, а пък и те ни учат вече на много неща, младите са по-напред, но има си традиции, които поколенията просто са длъжни да ги предадат на следващите и да ни има.